Функционалните нарушения на храносмилателната система представляват нарушения на връзката между главния мозък и червата и освен това последно време дисбиозата, т.е. превалиране на така наречените лоши бактерии над добрите бактерии, които са необходими за населяване на храносмилателната система. Симптомите са от горния и от долния отдел на храносмилателната система, като по досегашната класификация на горния отдел тя се класифицира като функционална диспепсия и се изразява, ще спомена само главните симптоми, а именно така наречения синдром на ранно засищане, т.е. човекът почне да се храни, бързо получава един дискомфорт в горната част на стомаха, болка в епигастралната област над пъпа, т.е. парене зад гръдната кост, което влошава качеството на живота. А по отношение на чревната симптоматика се изразява в наличие на запек или разстройство или пък редуване на двете, къркорене на червата, подуване на корема и също влошаване на качеството на живота. Много важно е да се знае, че тази диагноза, функционална диспепсия, тя се поставя по метода на изключването. Т.е. преди това трябва да сме изключени доброкачествени някои по-тежки заболявания и особено ранното откриване на злокачествените заболявания. Тъй като, когато веднага се започне с лечение, те могат да потиснат симптоматиката, която се изразява тези заболявания и да стане след това вече късно. Обикновено казах, тези оплаквания са продължителни, но когато променят своя ритъм или пък своя характер, или пък има нови, по-точно, ослабване на тегло, засилване, да кажем, на болката, засилване на подуването, поява на анемия е много важен симптом за ранна диагноза на злокачествените заболявания, задължително трябва да се обърне към специалист, тъй като тя е диагноза на изключването. Необходимо да се направят доста изследвания, за да сме сигурни, че се касае за функционално нарушение на храносмилателната система. По-уязвими поначало са пациентите, при които има една хиперреакция на нервната система, които са по-малко издръжливи на стресови ситуации, било то хронични или пък остри, и при които има предшестващо остро, обичайно инфекциозно заболяване. На трето място, хроничният стрес, който се наслагва и при различните хора по различен начин реагира организма. При едни с повишено кръвно налягане, при други с разстройство, запек, диария, нервен стомах, раздразними черва и болка в епигастриума и така нататък. И на тези неща трябва да се обърне внимание и когато бъдат изключени злокачествени заболявания най-вече, да се започне адекватно лечение. Обикновено то е симптоматично, т.е. използват се много препарати, които, да кажем, намаляват киселинната секреция и количеството на стомашния сок, намаляват перисталтиката, движението на червата, предотвратяват обстипацията, лаксативните средства и много важно антибактериални средства, защото може да няма температура, може да няма абсолютно нищо и пак вътре да има една дисбактериоза. Фитопрепаратите поначало имат много добър ефект. В момента на българския пазар един от най-използваните фитопродукти при тези нарушения на храносмилателната система е гастритола под формата на капки. По-голяма част от билките, които са включени в гастритола, имат горчив вкус. Провокират отделянето на много по-голямо количество храносмилателни ензими, излъчен сок. Има официално проведено проучване с гастритола, в което са включени симптоми както от горния, така и от долния отдел на храносмилателния тракт. То е проведено в ИСУЛ, клиниката по гастроентерология. И то показва, че сигнификантна разлика, т.е. статистически значима разлика от преди лечението и след лечението, има по отношение на симптоматиката за болка, премахване на голяма част от ранното засищане, обстипацията, къркорението на червата и подобряването, много важно, на качеството на живота.